Здравейте, аз съм Георги Миленков и днес от GoEmotion ще разпаковаме и изгубим най-новия Dualtron Togo. Togo е най-новия модел на Dualtron и днес ще го сгубим. В комплекта ще намерим инструкции, помпа, кабел за зарядното и зарядното. Тротинетката може да се вземе с мотор от 420 W или с мотор от 650 W. И 3 различни по големина батерии. Може да видите повече информация в видеото горе дясно. Първо разгъваме тротинетката и ще монтираме кормилото. То много наподобява кормил за колело. Трябва да развием 4 винта, които държат лапата. Имаме 2 дупки, които трябва да напаснем, после поставяме лапата и я затягаме. Сега ще монтираме дистанционното, от което пускаме светлините, мигачите и клаксона. Поставяме го на място, където ще ни е удобно и го затягаме. Ще затегнем и дясната спирачка, като първо я нагласяме така, че да ни е удобна. И последно ще монтираме фара, като затегнем винта. Преди да я подкараме, трябва да се уверим, че гумите са напомпани до 4 атмосфери. Ето го нашия Dualtron, напълно сгубен и готов да потегля по улиците. Ако ти е харесало това видео, дай палец нагоре и се абонирай за канала ни, където всеки вторник ще разпаковаме и сглобяваме различни модели.